Искам да бъда като тях, персона нон грата. Не, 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 не искам да бъда поредната кауза бъдута. No, no.
I see. You know I went too far to go. I see. You know somebody loves me more than you. Като го няма, Мартин, честит празник, честит третия рожден ден на групата Taking Heat. И какво да им пожелая? Те си знаят да са си такива и да не се променят и да си правят хубава музика. И да правят и 30-50 рождени дни. И да вземат да почерпат, че ще пръснат главичките на всеки един по-голем. Чао! Честит рожден ден, оркестъра! Честит рожден ден, Take More Heat през 2014 година! Честит рожден ден на най-готината гленовска група Taking Heat. За мен беше чест да спиря с вас, пожелавам ви успех, момчета, и се надявам да се засечем на някои участия. Здравейте, Taking Heat! Искаме да пожелаем честит рожден ден. Честит рожден ден! След така да ни радвате с нови готини парчета и малкото моменти, които сме прекарали заедно, са били страхотни. Надявам се в бъдеще да имаме повече такива моменти заедно. Честит рожден ден! Taking Heat! Казаха ме говори тихо, защото било изненада. Честит рожден ден! Taking Heat! Добър вечер, другари и другарки! Включвам се директно от Казахмогин географията. Казвам по друг начин привет от Мерина. Звъни ми тази сутрин разтревожена госпожа Меркел и ми казва: Хало, хало, Иван, бързо пиши, че поздравителна реч, защото Taking Heat има рожден ден. Разбира се, запази си хладнокръвие и изказвам: не глан, че си ти спокойно, съм с тях винаги. Та, приятели, пожелавам ви да бъдете издръжливи, поне колкото правителството на Шарски. Да печелите популярност с скоростта на ромски слабей, да имате си сили да плувате срещу течението на демобилизираното ни общество. Желам ви каквото и да правите, да го правите с удоволствие и удовлетворение. Бъдете здрави и ви пожелавам един ден да имате най-добрия менеджер на света. Весело изкарване и поздрави! Искам да честитя 3 годинки на Doll Boys и да им кажа, че много ви обичам. Виж, не го знаете, да? С ви обичам. Честит рожден ден, Taking Heat, от тук нататък само напред и нагоре. Рожден ден! Честит рожден ден! Пожелавам ви не само 3 години, а да направите... Значи... Абе, приятели от Taking Heat, пожелавам ви още много дълги години творчество и... Значи, има една следа в Фредди Меркюри, вие да сте следата Taking Heat. Пожелавам ви го от сърце. А сега позволете ми да дам думата на актьора Адриан Филипов. Благодаря, благодаря. Taking Heat. Така както започнахте от първата година, в която сте се събрали, с такъв ентусиазъм и такова развитие през тези 3 години, ви пожелавам още 30 години. След 30 години пак да се стигне до момента, в който е така, трябва да ви поздравим за това, че сте направили вече 30 години. Продължавайте да творите, това е прекрасно. Творчеството е много сладка работа и щом се чувствате добре и щастливи от това нещо, с цената на всичко, продължавайте да го правите и за напред. Много успехи, много авторски парчета и много фенове. Сега. Браво! Благодаря! Ама хнете се, бе, а няма да ми правите.
такова... Не, нали весело, бе. Аз съм далеч от... Абе... Значи хора, много ви обичам, знаете, че съм ви най-големи фен, много ви обичам. Я, едно ни веноварам да ви... Да, да, ви особам, честит рожден ден. 3, 2, 1.